Здравейте хора, аз съм Робо Вейсбокс. И това е пети епизод от нашия survival. Да, правя се време. Като спрях на четвъртия епизод, като спрях клипчето, намерих още един емералд, малко редстоун и кол и малко айрон. Така. Това какво може да се направи? Не, трябва машина. Ето. Почти съм full iron. Как може да запълня? Да. Сега е много късно вечерта и много ми се спи. Нямаше какво да правя, ще да снимам на моето survival. Да. Тук ма какво прави тук, бе? Да. Така. Още 4. Няма ли команда да се подържа, бе? Не. О, това е. Няма ли сай? Не ще бъде тежко. На майката. Да, айде още едно. Айде готово. И съм вече full iron. Абе. Да, ето имам full iron съм. 7 диаманта. Да, ще се крахна на диамант на крипа. Опа. Опа. Оп. 7 диаманта. Не съм много да постиженията. Друго, не спече зипа. Да, бе. О, спрашам едно. Сори. Останаха ми 4 диаманта, не. Беше била с този айрон, аз не знам. Да знам, малко намаличи. Така. Този епизод не знам какво да правя. Обзаведено ми. Мисля, че не само тук ще направя. Оп, оп, така. Така. Оп. Трябва да тиопачи. Добре стана. За мен добре стана, за вас не знам. О, дай да направя с такова, бе. Абе. Оп. Това на айрон. Ще няма да служи диаманта. Така. Не мисля с хубаво останалото дърво. Да, скелет. Ела, бакучко, ела, опаш му би. Не, изхъби ми сета, бе, тапар.
Сега всички от тези цвета ще направя бои. Така. Всеки две боя. От Ф. Да, така. Виж останете. За съжаление. Да, тези боички ще сложа тук. И да, това. Сложда. И ми става скучно вече. Мисля да отварям сървър. Такъв привет сървър. Ще ви кажа кандидатурите кога са пуснати. И да, сървъра ще е много хубаво. Един ме питаше дали ще има евенти. И аз пиша той дали е луд в привет сервер да има евент. В привет сервер няма никакъв гейм мод. Така че има гейм мод само на оунъра. Сложа груп менеджер такъв. Ще има групи такива. Всеки да живее със своята група. Общо групите са 5. Бяло, зелено, червено и другите точно съм решил писа. Черно и розово. Да. Бяло, зелено, червено, черно и розово. Са групичките. Сървър ще има колко слота. Айде. Максимум 10 човека. По двама души ще бъдете значи. Максимум 10 човека ще приема в сървъра. Не, 9 човека ще приема в сървъра. Мен нема броите. Така. В този епизод не правим нищо. Аз като гледам. Аз за какво ни легна да спа, бе? Да спря. Вау. What the... Какво правиш тук? Мери, бе. Мери, бе. Опа, околче. Искам да се направя хлеб. Хлебче искам да се направя. Да. Така. По-напред трябва да видя как смена видеокарта на лаптопа. Ще смена, докато виждате как лаги. Нали. Спрямо това с Босайди и Петър Вест, според мен Петър Вест си е прав, че Босайди лъжи, че компютъра му е развален. Първо, компютър му беше развален, нямаше да му направи пародията. Така знам аз. Второ, кой българин ще даде компютър? В България това няма да се случи никога. И затова съм съгласен с Петър Вест. И как за Бог ще дадете 1000 лева на Босайда? На този тъп шибан лъжец. Босайда пълен лъжец, хора, да знаете. Не му се връзвайте. Като видите клипче, ще кажете: "О, Босайда, компютърът ти е развален, дай да цикна рекламата." Не, вие се заблуждате от него. Той просто лъжи. Да, това беше моето мнение към Босайда и Петър Вест. Петър Вест си е прав. И коментарите, оценявайте и